Или лева, кое е по-доброто? Със сигурност лева е по-доброто. Ротшилд е казал: дайте ми да печатам валутата на една държава и не ме интересува кой управлява. В момента ние създаваме нашата собствена валута. И да, ние сме в борд. Да, но ние няма да печатаме. А когато влезем в еврото, някой друг ще има това право. БНБ няма да има правото да управлява своята монетарна и фискална политика по никакъв начин. И гледнем изобщо данъците, които ние плащаме като служители в компании. Осигуровките в България са възможно най-ниските в Европа. Да. Няма друга държава, която е по-голям данъчен рай от България. След влизането в клуба на богатите? След влизането в клуба на богатите, на практика България ще започне да задлъжнява повече, защото ще може. Въпросът е защо ще задлъжнява България повече. Ами защото за да може България в момента да изтегли нов дълг, тя трябва да пласира български държавни облигации на международните пазари. От една страна няма толкова голямо търсене за тези облигации, от друга страна цената, която трябва да плаща България, за да лансира тези облигации е по-висока, т.е. лихвата е по-висока. И от трета страна ние сме в валутен борд, който е някакво съотношение на дълга, валутата в държавата, заедно с обезпечението, което е борда. Т.е. ние не можем да теглим твърде много дълг, тъй като борда ще се разпадне. Ние по закон не можем да теглим твърде много дълг. Влизайки в еврозоната, борда изчезва. Влизайки в еврозоната, ние ще имитираме евроденоминирани облигации, за които има огромен интерес, защото еврото е втората най-голяма търгуема валута в света. Да. И ние автоматично, това си го представите като едно малко дете, което цял живот вие не сте му позволявали да влезне в магазин за лакомства и сега го пускате в един такъв магазин и го оставите да прави каквото си иска. Ами ще прияде най-вероятно с захар. Да. Също ще направят нашите политици, също са правили и гръцките политици, и хърватските политици, и словенските политици, всичките до един правят едно и също нещо. Имат възможност да теглят повече дълг и го теглят. Тегляйки този дълг, в един момент ние ще трябва да го изплащаме и ще трябва да си вдигнем данъците. Ако погледнем абсолютният данъчен рай, който е Ирландия, там корпоративният данък е 12,5%. В България е 10%. Но Google, Facebook и всички технологични гиганти просто предпочитат да отидат в Ирландия, защото имат по-сигурна законодателна система от България. В тази връзка